този опит силово да прокарате бюджет, който никой не иска, се провали с гръм и трясък, но цената пак ще я плати българския народ. След най-големия протест от 1990 година насам, по информация от телекомите, над 100 000 човека на площада, се радвам, че правителството най-накрая преосмисли позицията си и му беше позволено да оттегли този бюджет, който е пагубен за страната. Аз очаквах да има някой от правителството, който все пак да мотивира защо бюджета се оттегля, тъй като до вчера слушахме, че това е единствения възможен най-добър бюджет, който може да бъде направен. Миналата седмица имаше доста голям протест, след което беше заявено от колегите от ГЕРБ, че бюджетът ще бъде изтеглен. След това решиха, че ще се поправя на коляно. Проблемът е, че това трябваше да се случи преди повече от 2 месеца, когато работодателите ясно заявиха, че този бюджет не е добър. Когато всички и от опозицията, и всички финансисти в страната ясно заявиха, че този бюджет не е добър. Защото ако беше направено преди 2 месеца, сега щяхме да разглеждаме нормален бюджет и да влезем спокойно на 1 януари новата година с приет бюджет. И се надявам най-накрая да сте разбрали, че напук и на инат не може да се управлява. И да си подадете оставката, а не да чакате протеста до следващата седмица, по време на вота на недоверие, когато като излязат хората на площада, още веднъж да ви кажат оставка. Се надявам, може би от втория път да ги чуете.